Да, за първи път тази година ми поставихме въпроса на конкурентно начало и на желаещите фирми, които да участват. И за първи път щанда не стига да представим онова, което България произвежда. Това означава, че български земеделски производител вече е конкурентно способен. Той има смелостта и силата да се покаже на тези изложения. Особено силно впечатление прави именно за биопродуктите, които се произвеждат в нашата страна, да бъдат предложени на това изложение. Мисля и съм убеден, че те ще имат успех. И не става въпрос само за биопродуктите. Имаме традиционни български продукти, които Европа ги знае, а също така плодове, зеленчуци, консерви, месни зеленчукови, които могат да се представят и те са познати и така съм убеден, че ще имаме успех на това изложение. Това ще бъде и крачка напред в бъдещето, че все повече фирми ще могат да участват и в други изложения. И ние сме предвидили през следващият програмен период, още тази година, да стартира една програма, която да рекламира българската продукция, независимо каква е тя. Защото отделният производител сме наясно, че той не може сам да се представи в една далечна страна, защото условията на едно такова представяне са много скъпи, в крайна сметка. Много ни се иска това да бъде залегнало в новата програма, защото за момента, за тази година ще се опитаме да бъде от нашия бюджет, защото знаете, че 2014 е преходна година и нямаме ясни мерки, за да се тази програма да може да е осъществим рекламната кампания. Но тя е необходима определено и така имам разбирането и от министъра на финансите, и от правителството, че трябва да се направи крачка към нейното утвърждаване. Защото... За виното ли? Не само за виното, за българска земеделска продукция. А къде? Това се срещна в цял свят. Да. Първото, което предвиждаме през и ще бъдат отпуснати средства от българското правителство за 6-месечно участие в Милано на едно изложение, на което ще бъдат отделени средства за това.